решение. А дори вчера, ако се замислите, в смисъл, факта, че отидохме на този дебат е защото можехме да отидем на този дебат и защото го решихме, и защото не ни е страх и защото не няма какво да крием. Докато госпожа Сачева и Томислав не можеха. И всъщност това, което се случва сега за пръв път, има едни хора, които не са част от Кукления театър. Но, знаете ли, като че ли всеки нов политически субект тръгва с тези думи. Въпросът е, вие... Ами проследете историята. Промяната, с какво сте по-различни? Ами с това, че не сме минали през 6 партии, примерно, ако сравняваме с господин Костадинов, и не сме били кандидат за кмет от коалиция, мисля, че за ГЕРБ ли беше едната, коалиция за Варна и така нататък. И с факта, че имаме ясна история извън политиката, без бели петна. С факта, че избрахме хора, които са местни и си ги познава района, и познава родителите им, и познава бабите и дядовците им, и ги знае какви хора са. А не някакви парашутисти, които идват, нали, и кажеш, бе, то да го знам какъв е. И всъщност всички хора, които ни гледат и които ще гласуват, огледайте си листите. Забравете партиите, забравете табелките, забравете всичко и кажете, кой от тия хора е свестен човек? Познавам ли го, познавам ли баба му, майка му, дядо му и така нататък. И гласувайте за това, който ви се вижда най-свестен човек и който смятате, че няма да ви предаде. Кажете ни... И само да допълна на това, защото е важно. Ние казваме, добре, ние искаме да бориме корупция. И хората си вика, сега ако пак влезете в кабинет, тогава ли ще да борите корупцията? Всъщност корупцията почва да се бори в първия момент, който ти идва идеята, че ще тръгнеш да влизаш в политиката. В този първи момент, ето ние миналата година, тръгнахме и веднага, както и сега, се появиха традиционните така наречени политически инвеститори и казват, абе вие така добре се котирате, нека да ви помогнем с едни средства. Или с едни гласове. Или даже имаше една много смешна история. Първо за средствата. И казвате ни средства. Да, няма да се осчетоводяват. И казваме не. Не благодаря. Нас средствата не ни трябват. И всъщност как се финансира един такъв политически субект е половината от историята. Защото ние в момента не сме се финансирани с нито една компания, която може да поиска след влизане в властта да й се върне послугата. Защото техните бизнеси не са свързани с България даже. В смисъл, имаме няколко приятели в IT компании, които са ни помогнали със средства и това е. Другото е, той дойде един, си спомням от една от областите, казва 60 000 гласа. Съм готов да помогна. България, между другото, ако последите всичките пакети по 60 000 гласа преди изборите, България ще е 50 милиона. И това е ясно. Това е 1% да. 60 000 гласа. Но да кажем, 60 000 гласа. И вика, и тук подава едно CV, така го бута напред. Единственото, което искаме е този това момче, то е много свестно, така като теб, нали ние сме го вербували, да влезе, да мине през вашите листи, защото след това идват кметските избори. И ще е много хубаво той да стане кмет на нашия град, а пък вече да е минал през продължаване промяната. И ето в момента е готов и листа да направим тази сделка. И като кажеш не, и върнеш си така обратно CV-то, пак очудване. Така че всъщност промяната започва днес. Промяната започна преди 2 месеца, промяната започна преди 1 година. И тогава вече, когато дойде момента да си в кабинета, никой не може да ти звънне и да ти каже, бе, помниш ли тогава какво се случи. И това е всъщност свободата, която ни дава възможност да мечтаем за всичките неща, които мечтаем. Как се... Кога беше първият път, когато си помислихте, че може да се занимавате с политика? Беше много нещастен момент. Първият път, всъщност, аз влязох в политиката 2013 година и реално тогава беше първият път, в който въобще съм се замислил, че мога да се занимавам с това нещо, и то беше временно за малко, за 2 месеца в служебния кабинет, веднага след като падна първия кабинет на Борисов
Тогава никой не искаше да стане министър на енергетиката, защото, спомните си, имаше едно момче в Варна, което се запали, огромни протести, ГЕРБ пак бяха оплескали енергетиката напълно, 800 милиона лева на година дупка в енергетиката, което стандартният план беше се вдигнат значително цените, но успяхме да ги попълним тези 800 милиона. Как? И като спряхме кранчетата, откъдето изтичах, и то самите дружества дойдат, казаха мини Марица дойдат, казаха, ние открихме 78 милиона лева спестявания. Викам, много добре. Това стана след като преди това бях прекарал един ден в мината и почнах да питам въпроси като защо имате 3 охранителни фирми, а не една. При условие, че има 3 пъти, там малко трудно може да откраднеш било въглищата, било багерите, тези доста големи за хората, които не са ги виждали. Или най-малкото, защо даже не си тренират част от персонала на мините, няколко хиляди човека, които да вършат тази дейност, а не да вземете външна охранителна фирма. Защо сте избрали автобусите не на най-евтина цена, а на икономически най-изгодна оферта. Се оказа изведнъж, че автобусите ги возеха на цената на S-класа. Защо купувате... Там има едни безкрайни конвейери, така се пренасят въглищата. Защо купувате лентата за конвейерите от едноличен търговец? И кой е този едноличен търговец, производителя? И се оказа, не, лентата италианска много е хубава и много е скъпа. Викам, добре, едноличният търговец. И той ни дава много добри условия за плащане. Имаме 10 дни разсрочено плащане. И аз казах, вие вдигате ли телефона, се обадите на италианския производител и да го попитате, ако купувате директно, дали ще ви даде също 30 дни разсрочено плащане, а може би и отстъпка да ви даде някъде. Като си огледаха всичките неща и изведнъж се оказа, че на годишна база намериха 78 милиона спестявания само в мините. И така малко по малко едни 800 милиона лева дук се запълниха, без се вдигне цената на тока. И тогава видях, че всъщност може да се вършат смислени неща, но нямах никакво желание да занимавам се с политика. Продължих си да се занимавам с бизнеса. Тогава, знаете, купи се реформаторски блок, правителство на ГЕРБ с реформаторския блок, всякакви такива неща. Имаше предложения към мен и към Кирил да се включим в това нещо. Но все си викахме, беше дойде нещо свясно и ние ще помагаме отстрани, нали, където може, с каквото може. Разбираме от икономика, там искаме да помогнем, там сме силни. И в един момент миналата година стана ясно, че е дошла неволята. Гледахме всички. След като получихме правителство начало с Николай Василев, което ще изпраща български и македонски космонавт в космоса. Мисля, че това беше момента, в който се спогледахме, нали, и казахме, няма да дочакаме момента да има някой, на който да помагаме, ми ще трябва да се хванем ние. Ще спреме тази междузвездна война. Да, другото, което е съвсем преподавахме на харварските курсове, и те са икономически курсове и много от моделите са много ясни. И примерно един модел там на Сол има най-различни буквички в модела. И така, като ги сложиш българските фактори, трябва тук да експлодираме от растеж. Част от най-големия пазар на света сме. Географски сме разположени добре, имаме достъп до море, Дунава, плодородна земя, туризма е страхотен. Като потенциал на толкова малка територия, толкова различни неща могат да се правят. Добри индустрии, между другото. Не високо добавена стойност в тези индустрии, но добри индустрии. А умни хора, като в тези модели топ процентите на хората, колко са топ, всъщност зависи как ти върви икономиката, не е задължително средното. И всички тези модели показват, че трябва България да расте. И ние го пишеме на дъската година, след година обясняваме го. И нали, нормалният въпрос на студентите, добре, бе, всички тези буквички, но ето тук накрая нищо. И последната буквичка беше едно А. И буквичката означаваше всичко друго. Включително неща като институции, управление. И всъщност тази буквичка я нямаше. И
ние година след година преподаваме и само казваме, да бе, тази буквичка с управлението много. Леко куца. Да. И един ден аз лично изпитах голям страх. Казах, леле, 15 години вече преподава. Ми колко преподавам още 15? И само сме обяснявали едни неща и сме писали на дъската и никога не сме дочакали да тази буквичка А да се оправи. И този, ето, нали, казваме, не ни е страх, от това беше лично ме страх. Да стана на 65, да се погледна в огледало и да кажа, знаех, че е буфичката, която липсва, но ме беше страх да скоча. И тогава със съвсем наистина се спогледахме и казахме ми, тази пропаст, да видим колко е дълбока. И се скочихме и то, че не скочихме сами. И всъщност това, което много съм благодарен, че всъщност с толкова добри приятели, с толкова верни хора, с много тези студенти от харвардските курсове, с много от хората, които сме се борили за други каузи заедно. И това се почувства, не сме сами. И сега това, което виждаме, че отбора се увеличава, става все по-голям. И това ни надеждава, че всъщност тази промяна ще вземе да се случи, тази буквичка ще вземе да оправи. Изкушавате ме да задам въпроса именно за обединението, което ще питам с секунда, но ми се иска да говорим си за политика. Но какво всъщност е политиката за вас? Възможност да променим страната към по-добро. Възможност да дадем избор на българите да изберат по-добро бъдеще. Но де-факто, за съжаление, е избор. Трябва на всички тях. Ние можем само да предложим и този избор. Не можем да накараме тези хора да изберат. И всъщност обръщам обратно към всички хора, които ни гледат. Зависи от вас, не от нас. Само заедно можем да го направим. Другото е просто едни хубави намерения. Абсолютно. По отношение на това да сме за заедността, ние сме една от нациите, която пословно има така собствена представа за даже поговорки за тази посока. Казва, един българин е дук, два мачета, три мачета с предател, четирима политическа партия. Казва, така имаме една идея за това, че като че ли не можем да бъдем обединени. Вие какво мислите? Аз не мисля, че това е вярно. Какво може да обедини българите? Хорото. Не, ако погледнем нашите народни танци, те обикновено са всички хора хванати заедно. Това е доста уникално. Гледат ирландците, имат подобни мотиви на певе, но те индивидуално тропат. Ако погледнем, нали, повечето други народи е по двойки. Това, че при нас танците всъщност всички се хващат цялото село на хорото в центъра, това е обединение. Заедно ние правим нещо. Защо не си? И се радваме заедно това нещо. И тук въпросът според мен е какво трови нашия обществен живот, така че да не можем да си организираме обществения живот по този начин, както си организираме танците. Защото нашата история, цялата ни нали, история назад, ако погледнем, всъщност ние сме били заедно много дълго. Така ако се върнем към леко стерилно написаните учебници по история, нали, там за снопа стрели, че заедно, нали, по-трудно се чупи и така нататък. Истината е, че причината да оцелеем толкова много векове без държавност е, че сме си останали заедно по селата, говорило се е български, запазили сме си културата, писмеността сме си запазили. Факта, между другото, че Библията е била на български, е помогнал много повече хора са образовани да четат и да разбират какво им казва Библията, защото ако си в Германия ти говорят на латински и си, нали, селянин в село, някакси не разбираш много за какво става вече. Нали, просто такива са били времената. Това ни е запазило заедно. Танците са ни заедно. Песните ни в общия случай има многогласие, има хорово пеене. Повечето ни песни се изпълняват от хорови състави. Това го носим в нашия ген. Но в момента, според мен, абсолютно целенасочено
се манипулира обществото така, че да се вкарват изкуствени разделения. Нали, един отбор срещу други отбор. Защо, нали, тръгнали сме да се притесняваме за мобилизацията в Русия? Дремени за мобилизацията в Русия. Дали е добра или лоша. Единственото нещо за мобилизацията в Русия, за което трябва да се притесняваме, какво това означава за българската сигурност и как ние трябва да се защитим най-добре. Това е въпросът за мобилизацията в Русия. Иначе Путин да си прави каквото си иска в Русия. Както ние, трябва да можем да си правим каквото си искаме в България, без някой да ни се меси. И тези изкуствени теми, това изкуствено разделение, което се вкарва, всъщност е това, което ни пречи да сме заедно. И тук е интересно, хорото, ако е по-традиционният танц, след 44-та година една от традиционните игри се казва народна топка, в която хващаш топката, удреш по приятела, за да го махнеш от терена. И това не се казва, нали, както прямо на английски, да удариш топката или да отблъскваш да е топка, нали, а го казваш народна топка. И всъщност, ако можем да спреме с народната топка и да се върнем към хорото, имаме шанс. И наистина тези разделения, ако погледнем, са всъщност до много голяма степен манипулация във времето. Ние за много голяма част от нашата история в последните години не сме били господари на собственото си управление. И всъщност, последния път, когато наистина сме били много силни в управлението си, наистина с тези години на Стамболов. След това чужди сили са били голяма част от нашето управление и сега мисля, че обратно идва времето за българската имунна система да заработи наново и да се върнем към хората. Това беше много хубав пример с хората. Изключително е прекрасно да се разговаря с вас. Знам, че времето напредна, затова ще влизам към два последни въпроса, защото мисля, че те са важни за хората. От разговорите, в които споделихте, разказахте за всички тези неща, случили се през последните 20-30 години, които мисля всички ще съгласим, че доведаха до една задълбочаваща се липса на доверие. Може би това е играе роля в липсата ни на заедността и в тези процеси, които се развалят. Ако трябва да го формулираме чрез езика на икономиката, като че ли сме в криза на доверието и политическо, и обществено, и междуличностно, някакси доверието стана една дефицитна стока. Какво според вас ще ни помогне да извадим доверието обратно от кризата? Това е много труден въпрос. Доверие се гради много бавно, стъпка по стъпка. И обикновено, за да започнеш да имаш доверие на някой, трябва да сте свършили нещо заедно. Макар и малко. И така постепенно, с всяко ново нещо, което направите заедно, нещата стават по-добри и вече може да си имате доверие. Според мен, просто трябва да започнем да работим заедно и не в собствения си балон, не в само със собствените си приятели и с хора, които можем по принцип да не харесваме особено, но в конкретния случай можем нещо да свършим заедно. И това според мен ще започне да гради доверие. Казано най-просто, всеки е преживявал събиране на входа. И знаете, нали, там, че има най-разнопосочни интереси и най-разнопосочни хора в това нещо. Обаче, като имате общ интерес, примерно, да си оправите асансьора, така намирате някакъв начин да се съберете, да си оправите асансьора и следващия път е една идея по-лесно. Не, че с тези хора сте първи приятели, нали, и така нататък, но следващия път, нали, като трябва нещо друго да се направи, някакси знаете, бебе, горе-долу, пешо може това, гинка може това, нали, и така почвате да се понамествате как ще станат нещата следващия път. Да, имам чувство, че това трябва да започне да се случва и в България като цяло. Аз не бих обвинявал даже хората, че нямат доверие. Мисля, ние не сме някакъв народ от лоши хора, които просто не си имат доверие. Истината е, че този народ наистина е много...